А за какво осъдиха Мета да плати глоба от над 250 милиона долара? Ще научим от Мария Кръстанова в The Cube. Здравейте, вие сте с The Cube. Да, ирландският регулаторен орган заяви, че ще глоби Мета с 265 милиона долара за това, че не е спазила европейските правила за защита на личните данни. От комисията казват още, че Мета е нарушила части от общия регламент на Европейския съюз за защита на потребителите. Всъщност глобата идва като резултат от разследване, което започна точно преди година. Припомням, че тогава в медийното пространство се появиха различни съобщения и публикации, според които са били изтекли данните на 533 милиона души по целият свят. Сред изтеклите данни се очаква да има и рождени дати, лични и телефонни номера, местонахождения и имейл адреси на хора, идващи и живеещи в над 100 страни, буквално из цялата планета. От комисията казват още, че освен глоба, ще наложат и, цитирам, корективни мерки върху Мета, но на този етап не знаем точно какво представляват те. Колкото до Мета, от компанията излязоха с позиция, от която разбираме, че са сътрудничили напълно по време на процеса. Сътрудничали са на ирландския надзор. Казват още, че са предприели абсолютно всички мерки, за да подобни конфликтни ситуации не се случват отново. Дори да не се случат отново, обаче, е важно да кажем, че са се случвали доста често в миналото. Един от най-пресните случаи е през септември, когато дъщерното дружество на Мета Instagram бе глобено с рекордните 405 милиона долара, а миналата година и чиято услуга на Мета, WhatsApp изгуби доста милиони, именно по същата причина, защото защитата на данните на потребителите не беше спазена. Това беше всичко от The Cube за днес, а сега останете с Prime Time.